Полека, полека да не падеш. Полека на свето. Полека. Няма да падам чашка. Тя не е на болница, така не да се заспили. Не, не. И не съвсем равно. Това е равно. Опа! И на малко падна. И на падна. По-внимателно тече пиленци. А, така. Ступай ръцете, браво. Ай, браво. Падна. Ходиш, ходиш. Дай ръка на бъдна. Ниш. Падна. Илона, Илона на врата на дядо. Малко да е по-носи дядо. Той падна. Я виж търкала. Да, я виж търкала. А, кат, там е там. Колко годишни два гнезда.